На първото след извънредното положение присъствено заседание на Министерски съвет, министър-председателят Бойко Борисов обяви, че от 15 юни падат всички ограничения и мерки за предпазване от COVID-19, освен онези социални, предложени на засегнатите бизнес и социално слаби категории хора. Преди началото на заседанието Борисов се обърна към министра на здравеопазването Ананиев да прецизира по-добре заповедите си. Сега, ако донесеме по една чиния с ядене, може да сте без маски. Това пише в заповедта. Значи, ако е ресторант това, може да сте без маски. А сега трябва да сте с маски. И те моля след това, братко мой, отиваш и поправяш тези недомислици. Защото всеки ден някъде на някой човек ние му създаваме проблем с нещо недомислено. И ако тук ви имате редкия шанс да мога да го разпоредя, веднага да се случи, на друго място ще се чудят какво да направят и как да го направят. Сред мерките, които остават като социални подпомагащи обществото, са 60-40, както и онези, които министърката на труда и социалната политика Деница Сачева обяви преди няколко седмици за безработните, социално слабите семейства, удължаване на някои срокове за плащания.